И здравейте хора, аз съм Веско и сме на Краводер с моите кученца. Това е Боби, както виждате. Той е много малко кученце. Това е майка му Мелани. Той много ви обича, така че дайте лайк за Боби. Ако наистина ви харесва, да коментирате също дали искате още едно видео с Боби и Мелани, майка му. И ще направим още едно видео. Ние сме на село и естествено в лятото ще имаме басейн и Боби ще е тук и ще го снимаме. Ето и басейна. Бая си е голем. Но още е топла, но по-точно студена вода. Това е Мелани. Между другото, като дойдете тук, ние сме на училището и може, ако сте ми фен, да напишете в коментарите и може да се срещнем. Всъщност имам едно куче на име Кирсо, но то е отпред. И така. В смисъл хора, ако ви е харесало това видео, дайте лайк за Мелани и subscribe за Боби. И от мен казвам чао!